Благодаря. Продължаваме към друг съседен сектор, а именно енергетиката. Две големи компании, два стратегически инвеститора с добри практики, привнесени отвън, успешно приложени тук. Подредили сме ги по реда на номерата в комплекса Марица, т.е. Марица Исток 1 или AES. Заповядай, Мартин. Здравейте, казвам се Мартин Бояджиев, аз съм менеджер бизнес анализи в AES България. Първо бих искал да благодаря за поканата на Клъстър Средногория, на организаторите, да представя добрите практики на AES България и по-конкретно в ТЕЦ AES Гълъбово, във връзка с безопасността на труда. Аз много се радвам, че всички колеги до сега смятат безопасността за ценност в техните компании, в тяхната култура. Друго нещо, което забелязвам, в което много се приличаме с тях, е, че не правим разлика между служители, подизпълнители. Ние дори в AES се опитваме да разпространяваме тази ценност за безопасността и в общностите, в които работим, не се ограничаваме само с нашите служители и съответно подизпълнители. Накратко за AES, може би за тези от вас, които евентуално не знаят. AES е американска компания, в момента оперира производствени мощности, електроцентрали и дистрибуционни мрежи в 17 страни по света, с 21 000 служители. България по-конкретно, AES е собственик на ТЕЦ AES Гълъбово, 600 мегаватта нетно инсталирана мощност и мисля, че най-голямата инвестиция на зелено в България от 1989 година насам, 1 300 000 000 евро. И също така, макар тук презентацията е насочена към ТЕЦ, сме собственик и оперираме най-големия вятърен парк в България, 156 мегаватта, Свети Никола в района на град Каварна. По отношение на безопасността като ценност, също така бих искал да споделя, в AES в близките дни ще празнуваме и ние една малка годишнина, 35 години от основаването на компанията. И от основаването на компанията ние имаме 5 ценности, като безопасността всъщност представлява първата ценност и дори самото наименование на тази ценност Safety First е безопасността на първо място. Тя застава преди всичко в дейностите ни в AES. Наша основна цел е подобряване на качеството на живот чрез предоставяне на безопасна, надежна и устойчива енергия. Ние постигаме, надявам се, тази цел, както споменах, чрез поставяне на първостепенно значение на безопасността на труда и опазването на околната среда. И съответно това е нашата първа ценност. Също така и отново смятам, че безопасността на труда, опазването на околната среда превръщането им в основна част в културата на една компания, според мен е ключово за постигане на добри резултати в тези насоки и смятам, че в AES, така се каже, нормативната наредба е по-скоро минимума, към който се стремим. Ние се стремим към постигане на максимума и за тази цел ние търсим 100% ангажираност от нашите служители и подизпълнители. Извинявам се, липсва един от слайдовете поради някаква причина. Той е важен слайд при изпълняване на нашите дейности във връзка с безопасността.
Ние имаме 4 убеждения. Първото е, че безопасността е приоритет номер 1 за нас и нашите подизпълнители. И в всяка трудова дейност, която изпълняваме, трябва да се провежда по начин, осигуряващ здравословни и безопасни условия на труд. Друго убеждение е, всички инциденти са предотвратими. Както казах, нашите цели, следствие на което са недопускането на нито един инцидент. Знам, че това е висока цел, но смятаме, че това е постижимо. Друго нещо, в което сме много убедени, което използваме в нашата дейност, е при наемането на работа. Ние поставяме като условие на нашите служители да се работи безопасно. Всеки трябва да носи отговорност както за своята безопасност, така и за колегите си и за хората в общностите, където ние работим. И може би най-важното нещо по отношение на безопасността в AES, всеки служител, както и подизпълнител, има правото и отговорността да преустанови работа веднага, щом открие ситуация, за която смята, че е опасна. Това е много съществено, независимо от това каква дейност се извършва, колко важна, колко е критична, ако тя може да доведе до опасност за живота и здравето на служител, подизпълнител или някой друг човек, хора в общностите, в които работим, работата се прекратява. Няма значение колко е важна тя. Добрите практики, които ще представя в AES, няколко основни направления. Първото е полагане на цели, свързани най-вече с проактивна безопасност, обучения, технически подобрения, специално оборудвани организационни мерки, както и мероприятия за търсене на активна обратна връзка с персонала. И последното е поощряване и признаване на успехите, свързани с безопасността. По отношение на годишните цели, всеки един служител на AES има свои лични индивидуални цели по безопасност и околна среда. Няма значение къде се намира. Аз, примерно, не съм служител, който е част от производствената дейност на ТЕЦ-а. Съм служител в търговски отдел, работя в София, но въпреки това имам свои цели, свързани с безопасността, като примери за цели, които се поставят. Това са брой обходи по безопасност, участие в разработване на инструкции и различни проекти. Много е важно как се подготвят тези цели. Те са базирани на идентифициране несъответствие, следствие на одити, анализи от анкети с персонала, въпроси, които са били повдигнати на събрани и срещи, свързани с безопасността, и също така констатации от наблюдени обходи мисля, че някой от колегите по-рано, мисля, че беше господин Камен Колев, спомена, че много неща стават смарт около нас. Също ние използваме така нареченото смарт целеполагане по отношение на целите за безопасност. Това означава, че целите трябва да бъдат конкретни, измерими, постижими, реалистични и с много ясно поставен срок за постигане. Провеждаме множество обучения. Част от тях са първа до лекарска помощ за напреднали, височинно спасяване за хора, инцидентно висящи вследствие на задействан раменно-бедрен колан, предпазно шофиране, управление на отпадъци и опасни химични вещества, както и обучение за превенция и третиране на разливи на опасни химични вещества и отпадъци. Мисля, че някъде съвпадахме с примерите дадени от колегите преди мен.
Също така имаме въведени множество технически подобрения. Част от тях са предпазни мрежи против падащи отломки при ремонтни работи, отново предпазни мрежи при падащи метални, против падащи метални части от гумено, лентовите транспортьори, инсталация на индустриално вакуум почистване и примерно сгъваеми парапети около каналите в авторемонтните работилници. Също така имаме множество технически подобрения, които са свързани по-скоро с софтуер. Въвели сме компютеризирана система Q4 Safety за издаване на оценки и за издаване на оценки на риска за изпълнение за конкретна работна дейност и за издаване на наряди, както и система за включване и маркиране лото на енергоизолиращи устройства по наряд. Мисля, че видяхме нещо подобно преди. Специални форми за оценка на риска за конкретна работна дейност. И също така имаме, разполагаме с, използваме компютъризирана система SOAR, която се използва за регистриране, следене и отчитане на резултатите вследствие на обходите по безопасността в компанията. 2014 година стартирахме един електронен портал с основна цел да популяризираме културата на безопасност и да споделяме истории, новини и постижения в областта на здравословните и безопасни условия на труд. Също така сме предоставили на нашите служители и подизпълнители денонощна гореща, гореща линия по безопасност и също така имаме и специална линия за спешна помощ за служителите в случай на злополук и инцидент при пътувания в и работа в чужбина. На следващите слайдове ще обърна малко внимание на, на технически подобрени съоръжения, свързани по-скоро с опазването на околната среда. ТЦИС Гълъбово е един относително нов ТЕЦ, въведен в експлоатация 2011 година и смея да твърдя, че отговаряме на едни от най-високите стандарти по опаза, във връзка с опазването на околната среда. Тези съоръжения във връзка с опазването на околната среда, това са сухи електростатични филтри, осигуряващи емисия на общ прах под 20 мг, мокра варовикова сероочистка с ефективност на сероочистване на 96%, нискоемисионни азотни горелки, може би нещо, което е интересно при нас, в ТЕЦ липсва байпас. Това означава, че примерно ако сероочистката не работи и самия ТЕЦ не работи, т.е. не може да се произведе електричество без да се гарантира максималното очистване на газовете. Също така разполагаме с системи за нулево заустване на дъждовни, отпадни и битови води, т.е. така речете Zero Discharge системи и имаме ефективна водоподготовка с прилагане на обратна осмоза. Също така, отново по връзка с опазване на околната среда, в град Гълъбово сме разположили, ако не се бъркам, мисля, че съвместно с другите ТЕЦ-ове в комплекса, автоматичен пункт за контрол на качеството на атмосферния въздух, както и към също така разполагаме с система за радно предупреждение за замърсяване на приземния слой въздух с серен диоксид, азотни окиси и прах. Също така, може би не е толкова известен факт, отпадните продукти от ТЕЦ се депонират в депо за специално изградено за целта, депо за сгур, пепелина и гипс, което се намира на няколко километра от ТЕЦ. Депото разполага с тръбна система от транспортьори,
която е с шумоизолирано покритие и ролки с ниски нива на шум на транспортната система. Отново депото разполага с система от екрани за предпазване на почвата и подземните води. Отново подобно на ТЕЦ, замърсените води не напускат територията на депото, Zero Discharge. Изградили сме ефективна оросителна система и депото се развива естествено с работата на ТЕЦ-а. Имаме план за закриване и рекултивация и също така товарните автомобили, с които разполагаме, са с емисии с стандарт Евро 5. По отношение на мероприятията, които организираме в AES, няколко примера. Провеждат се месечни срещи по безопасност и оползване на околната среда с целия персонал и изпълнители на ТЕЦ-а. Също така, всяка година през месец май отбелязваме глобален ден на безопасността и околната среда на AES. И множество други мероприятия, част от тях са примерно преследване на всички потенциални инциденти, разпространяват се информационни бюлетини за всички инциденти, които се регистрират във всички бизнеси на AES, не само в България, по целия свят. Това ни дава доста споделен опит и ни помага нещо, което за съжаление се е случило на други места. Нашите бизнеси да направим така, защото да вземем допълнителни мерки и да не се повторят същите инциденти при нас. И също така провеждаме множество одити, както вътрешни, и имаме и специални интегрирани одити, където колеги от други бизнеси извършват одити при нас, съответно наши колеги вземат участие в одити в други страни. Имаме разработена програма за поощрения на ангажираността към безопасността и подкрепяме проактивното поведение в ключов момент към постигане на устойчива култура на безопасност и околна среда. Тези програми включват стимулиращи награди за упражняване на правото за спиране на работа и различни наградни ваучери за безопасно изпълнение на работата и опазване на околната среда. Също така, много важно в AES, безопасността на труда и здравето и безопасността не са само нещо, с което очакваме от нашите служители да е нещо, което е само на работното място. Ние очакваме от тях това е да е част от техния живот и извън работното място. Безопасността и ангажираността с безопасността не е нещо, което може да се включва и да се изключва всеки ден. Отиваш на работа, включваш, връщаш се, тръгваш от работа и се изключваш. Това е нещо, за което трябва да се мисли и мисля, че всички наши служители са ангажирани с това и след приключване на работното им време. Във връзка с това предоставяме множество превантивни беседи на най-различни теми, свързани с здравето и безопасността извън работното място. Също така отделяме внимание на сигурността от дома и готовност при бедствия. Предоставяме множество информационни материали по безопасност и също така нашите служители, насочване естествено най-вече към тяхното здраве, ползват безплатен фитнес, получават допълнително здравно осигуряване и медицинско обслужване. И накрая ще завърши с това, че много сме горди в AES, че получаваме призвания и награди от външни организации, както местни, така и чужди, за усилията, които полагаме в на безопасността на труда и опазването на околната среда. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да ви благодаря.